Здравейте хора, днес ще ви покажа цените в супермаркет в Дания. Ставам се по-брадясъл и грозен, но ще трябва да се пострижа, за да се вкара малко приличен вид, защото съм заприличал на нищо. И главната цел на това видео е да ви покажа цените в супермаркета в Дания и да видим дали е по-скъпо от България или са еднакви цени, или кое е по-скъпо, кое е по-добре, ако изобщо има нещо да е по-добре. Влизам в супермаркета, нека да видим. Донат за 7 крони, това е около под 2 лева български пари. Тук има и за по 8 крони, което е точно 2 лева. Корасанчета, не знам с какво, са 10 крони, което е около 2,50. Тук също има някакви работи за около 10 крони. Ето месо, мисля, че е свинско за 30 крони. Тук има телешка кайма 700 грама за 55 крони, което мисля, че е на 12 лева. Тук има по-малка разфасовка за 40 крони. Тук вече цените стават ужасни. 100 крони, 80 крони, 76 крони за пак мисля, че е телешко месо, което вече отива към 20 лева. Нещо такова за килограм. Има някакви сушита за по 19 крони, което е 5 лева. Нещо като лютеница. Олиото, разбира се, около 24 крони, което е около 5 лева. Пазехтина 73 крони, което е около 20 лева, 20 и нещо. Значи 4 крони са около 1 лев и така да смятам цените горе-долу. Си взех едно пилешко месо за 20 крони. 300 грама, около 4-5 лева, нещо такова. Яйцата, 10 яйца, 35 крони, което е над 10-12 лева. Сигурност. Или май 8, нещо такова. Тук са снаксовете, около 12-13 крони. Те са почти еднакви снаксове. Цените им са приближени един вид, около 4-5 лева един снакс, което за България е доста като цяло. Обаче, че алкохола мисля, че е по-евтин отколкото в България. Сега ще ви покажа защо. Има бутилка Лефе 750 мл за около 35 крони, което е под 10 лева, което мисля, че е супер, защото това е доста скъпа бира и разфасовката е добре. Ето ги цените на останалите бири. Млякото е по 12-13 крони, което е около 3-4 лева. Мисля, че е нормално. Тук има и скир. 1 кило за 22 крони, което е около 4 лева, което мисля, че е супер. Даже ония ден си взех да хапна и вкусът много уникален, много по-добър от този в България. Дори леда е 20 крони, което ще рече 4 лева. Леда буквално струва колкото това месо. Колата 24 коли по 330, 105 крони. Тук има Туборг, Кока-кола. Не знам това какво е. Орето е 14 крони. По някакво кренджи е 25. Ето ги, което е около 3 и 6-7 лева български пари. Кафето 1 кг 10 крони. 1 кг 129 крони, 300 грама 40 крони. Тук има 1 кг 118. За 63 450 грама, 450 грама 69, което са стабилни цени. Тук още кафета. Цяло цените са доста по-високи, отколкото в България. Кавалите са около 50 крони, 10 лева за 450 грама, 20 лева килото. Горе-долу колкото в България. Шкалала е добре. Да, тук ви показвам различни, да видите. Млечните продукти е добра цената спрямо българския пазар. Чуйте, защото толкова тихо говоря. Този супермаркет е супер тихо, никаква музичка. Съвсем различно от българските супермаркети. Тук обстановката е съвсем различна, супер тихо, никой не говори.
и се спазва тишина и спокойствие. И не искам аз да го развалям. Да си взема нещо сладичко последно и взех тези бисквитки, които са с шоколад, дано са вкусни. По-вкусни работи, които нали изглеждат по-вкусни, но нека още малко да поработим и тогава ще си позволя от тях. Са по 11-12. Си взех тези бисквитки за 16, но грамажа е по-голям и дано са вкусни. Купих си цяла торба с храна за само 130 крони, което е около 40 лева. Сега ще ви покажа. Купих си хляб, месо, бисквити, две такива опаковки спагети с сос доматен, оризовки и мисля, че е това само за 130 лева, което мисля, че е добре. Ще се опитам да ми стигне за няколко дена, като днес ще си изготвя спагети с соса.